И здравейте хора, днеска ще реагирам на епизод от Геймърски. Деско по Николаян и започвам. Сега хора, какво е това? Някаква звезда, някакъв турнир. Турнира, добре. Може да някакъв такъв таблче, брат. Това е вярно. Ебани басите. Представта да убия един от неговите пазителите. Това беше ганс. Какъвто въртик. Топарът също кръщи. Да пие геймърка на собствената игра. Знаеш, че играем за забавление. Да, победата на теб ще бъде забавление. Добре, то. Мислиш за голяма работа? Хора си. Какво предлагаш ти? Хайде, ако загубиш, да си пъкнеш главата в тоалетната за половин час. Много харесва ми си. Добре, геймърки, като ще се обналагаме, да е сериозно. Добре, ако аз седия, ще качим видео как ти се водиш в метрото, само по бебешките си гащи. Унизително. Дадено, ако аз се пия, ще взема нейния пост. Кучо? Не, няма. Забрави, не. Няма да залага пост. Хубаво. Да се махаме от тук. Сега ще ми. Ами ако сложим нещо по-добро от едно парче, като например, да, тате, какво? Ами зайче. Аз не виждам зайци. Аз не говоря за зайци, мала. Ести. Това е Бъни. Здрасти. Хората. Какво се прави с него? Бъни може всичко. Може да е и бодигард, ще те води където поискаш. Даже носи мокри къмпички. Може би да го обсъдим. Давай! Виеш ли, всички ще знаят, че си взел от дабъл си личния му асистент. Добре, съгласен съм. Шлямчко ще да ползвам хора се прави. Виж.
беше това. Сега към след епизод и след това ще направя също на Mysterium Mystery 3 епизода от реални неща. Геймарки не станаха Mystery. И се спирам да пуснем. Добре хора, сега продължавам. Поне час. Ама с 3 епизода едва хора. Съжалявам, ама няма мама за моя канал. Това ще стане проблем. Само след така на геймърки. След това спре.
Hej, a koiskаше вас те финишки бой. Или ти тръгвам от тук и взимам баничмен. Arkadaşım gerçekten yarak ilişki boyunca bu Остава да си избереш конче от глупавите си приятели. Значи ще съм аз. Избирам Бъни. Как бе? Ще се бори някой от Бъни. Хей, ако искате да играят, правилата са мои. Добре. Аз избирам Даблчи. Моля? Няма начин. Трябва да е някой от геймерите. Но Даблчи е 50 на 50 партньор. Да. Така е то. Това значи, че аз съм геймър, геймър съм. ne? Добре. Добре. Аз съм готов. О, добре, де. Добре. Първият, който падне, губи. Играем. Играчи по местата. Играчи по местата. Да, добре. Финишки бой. Кой Бъни? Видите на Бъни да млъква. Млъква Бъни. Źle chore, że na odmienią głos. Това не е краят. Точно така. Остана да направи още нещо. Какво? Бъни. Излезете до клука. Chora, słabe się zastyganym, ale prawie że zapisane wieczór.